Така, уважаеми юзери на ТНЛГ, вие сте си интервю Итю. Понеже Лайок няма пари да си купи микрофон, трябва аз да го водя. Аз съм Рейч. Първия ни гост очаквано ще бъде главният админ на ТНЛГ, Георч. Не се хили като путка. Абе, за кой път правим интервю? А? За кой път правим интервю? В смисъл... Как е за първия? Да, бе. За първи път тази година. Абе, ти се бъркаш, защото всеки ден си говорим. Абе, хуто си. Добре, сега, понеже нямаме никакви въпроси, изобщо не съм и мислил, това става тук на минутата, сега си го мислим и си го импровизираме. Ще трябва да си измислям въпроси. Първо да те питам, ти реши да поразчистиш малко екипа, махна включително и мен. Какви бяха причините да разкараш другите хора от екипа? Лайок, Дейвид? Ами, това е, че никой от екипа не взе никакви мерки. Толкова един-два месеца нищо не се направи от екипа. Имаше възможност и управлението им беше, че никой нямало желание и така иначе, пък сега проявяват желание. Това е, че никой не му се занимава си да мисли какво да се прави в шоуто, на турнирите. Как го, аз бях най-редовният. Абсолютно. Мислех всичко. Да, мислиш ли? Добре, няма значение. Добре, сега доволен ли си от старта на ТНЛГ, защото изминало едва едно шоу, откакто ТНЛГ, така да се нарече, се завърна за пети път в разстоянието на 2 месеца? И как ти казаш, още е рано, това е два първо шоу, но като за първо шоу става, разбира се, принцип ще направим много по-хубави шоута. Сега все пак много малък ростер разполагаме и се надявам да се увеличи с времето. Добре, предстои голямо събитие, Пейн, какво ще кажеш? Какво да кажа, но съм мотивиран? Мотивиран, да, че предстои такъв турнир, тъй като че ще съм в майн евента и... не се хвали. Не, аз това е според мен ще е най-интересният матч. Пикам се. И самочувствието ти е много голямо. Естествено. Не, наистина... Няма ми кажи, ти красив ли си? Много съм мотивиран за игра, тъй като този матч е важен за мен. Надявам се и за Ларк и да не ви разочароваме. Добре, надявам се и аз на това. Я кажи на юзерите, ти красив ли си? Много. Добре, хайде спираме с лиготиите. Изпуснахме един също голям турнир, Road to Pain. Какво ще кажеш? Мисля, че ще се получи добър турнир, ако се бяхме постарали повече. Ако се бяхте, да. Но понеже заради малкия ростер много нямаше как. То при наличието на 15 човека не може само един матч от 15 човека да направим и това да е турнира. Да, точно, и това е. Проблема е ростера, винаги е бил проблем в един и фет, според мен. Искаш ли да се извиниш на някой от предишния екип? Че си го махнал? Не. Няма какво да се извини. Той да ти се извини, че не е оправдал очакванията ти? На мен няма никакво да му се извини, но хората, които им се е играл, може да се извини. Ако имало такива, разбира се, поне аз мисля, че имаше такива хора. Както се вижда сега... Сега доволен ли си? То съвсем малко време измина, няма и една седмица, обаче от новия екип, който назначи. Както знаеш, най-опитната от този новия екип е Expose Барби. Петю също така има опит, защото е бил и преди модератор. Dark Wizard, какво очакваш от него, понеже той е нов в тази сфера? Все още не знам какво се очаква. Той, разбира се, ще прави за турнирите картинки, т.е. постери, така наречени постери. Да, сега тук искам да обявя, че Рейч спира да прави постери, защото вече няма идеи. Dark Wizard ще прави. Общо взето това ще е неговата работа. И още няколко неща, които ще ги прави в момента, но за тях по-късно ще се пише във форума и може би нещо като изненада ще се случи, не знам. Добре. Ти току-що бухна един сегмент с Брок Леснар. Пишеш, че аз съм с Брок Леснар и не знам за каква изненада става на въпрос, така че искам сега тук извън интервюто да те питам каква изненада. Се разбере в петък, не мога да кажа ви.
Аз не мога ли да го направя, не мога ли да го направя още сега, примерно в неделята или в понеделника да го направя този сегмент? Не може ли? Всичко трябва да се държи под напрежение и... Аз пък няма да го направя в петък. Трябва да го направиш в петък. Ама, какво трябва да направя? Ще видиш. Добре, айде после се разбереме. Whatever се завърна. Както знаем, той е опитен, обаче пък понякога е несериозен. Ти какво смяташ? Аз мисля, че не е несериозен на Лигов, тъй като винаги, когато му предлагам да играе, той иска кичист, който е зед вече и да. И все пак го успях да го накарам да остане. И се надявам да се задържи. Той пак поиска зед кичист, обаче аз бях така великодушен и пуснах. Да, така. Сега трябва всички да ми се кланят. Ти нямаш и да искаш да играеш с него, така да знаеш. Глупости. Добре, както и да е. Няма значение, аз се надявам той да е активен и така полека вече да се изгражда, защото последния път, т.е. винаги когато е играл, напуска един месец и да, тъпо се получава. Колко дълго смяташ, ще се задържите на лъга? Колкото може и повече се надявам. Поне аз... Смяташ ли, че ще докараме до Paint 5? Това е вече... труден въпрос, не знам. В началото, като ти правих първото интервю, беше минало Paint 2 и те питах, смяташ ли, че ще доживеем до Paint 3 и ти каза със сигурност. После те питах следващото ти интервю, смяташ ли, че ще има Paint 4 и ти викаш едва ли. Ето, че сега и Paint 4 ще има, така че не мисля, че трябва да отписваме и следващия Paint. Не трябва, това разбира се, голямо значение има потребителите да ще играят и екипът дали ще се справи и ще сдържи темпото. Добре, ти защо, да те питам ти, защо нямаш, примерно както другите юзери, на всяко шоу матч, като нещо стил The Undertaker в WWE, завръщаш се само за WrestleMania, т.е. Pain. Не е така. Как да не е така, сегмент да имаш, това е, аз не си спомням от кога не съм ти гледал матч. Тази седмица, т.е. на завръщането имах матч, така на... достига от това аз за преди това ти говоря. Преди това нямах стимул. Ако говориш за периода ми с Уилям Ригъл и Шон Майкълс. Ти шивания Ригъл и Майкълс. Както и да е. Добре. Момента важното е, че много съм мотивиран за игра и това. Много як аватар имаш в ТНВГ, са вися на него. Мерси, не знам път. Киндер Буено. Това не съм с мен, обичаш ли Киндер? No, но. Криза, какво се прави? Не мога да си го позволя. Как върви даскалото? Много зле. Не, базикото си добре. Петици, шестици. Чак пад тройка. Така. Ама се оправят нещата. Ще ходиш ли на море това лято? Не знам. Зависи. Добре. Ще имаш средства, все пак аз не искам, защото ще трябва да пускам трънова почивка, това означава да затворим тънова отново и... Как бе, позволи ми на мен, аз да се грижа за тънова, докато тебе те няма. Обещавам ти, че всичко ще има 5 класни мачове, 5 звездни турнири, ще е много яко. Един път ти позволи и след това тънова да затвори. Да. Какво е? Не мога да отречеш, че бях добър админ едно време. Беше, ама после взе всички титли, лакомията си каза думата. Айде, глупости говориш са. Добре са, минаха едва около 10 на минути от интервюто, аз не знам какви въпроси ти задам, затова искам да ми кажеш, очакваш ли нещо ново от юзерите на ТНЛГ, нещо, което да оправдае всичките ти очаквания, защото ти сме си говорили и преди, казваш, че не очакваш много от тях, защото повечето са несериозни, други пък не могат, трети се отказват в последния момент, пребават мачовете. Очакваш ли да се дигне отново интерес към и федовете и да достигнем долния период, когато имаше
толкова добри турнири, мачове, вражди. Так, чак такъв интерес, това ли? Интерес ще има само при новите юзери, според мен. Които ги няма. Аз се опитвам да привлека нови юзери. Докъде стигна? Привлече ли някой? Не знам, още. Опитвам се да ги накарам да играят, но не всеки обича такива игри. Все пак доста. Почти никой кетчфен не знае за такъв тип игра. Такъв тъп игра ли? Такъв тип игра. Добре, такъв тип игра. Какво се правиш? Привличаш в Wink ли ги привличаш? Да. Другото е, че единственото, което очаквам от сегашните юзери е да са активни. И това е. Това е. Добре, сега ще питам горе-долу за някой, какво мислиш. Лайлк все пак реши да остане с Кристиан за матча ви с AJ Styles на Pain. Смяташ ли, че отново той, така да се нарече, ще му излезе някакъв ангажимент или ще отиде да си играе на PlayStation и ще зареже матча? Аз се моля това да стане и ще говоря с него да е 100% тук, тъй като това е много важен матч за Федер. И ще опитам наистина да направим велик матч, който се запомни. С какво ще се запомни? Сега не се знае. Според тебе, ако стане някаква класика, с какво ще я запомнят юзерите? С две от най-големите имена в форума като юзери или като класната им, или с класната им игра? Надявам се и двете. Ще се опитаме да така да направим. И след края на матча се разбере вече кой е по-добър от другия. Все пак се надявам да няма нещо нагласено. Вие преди сте имали матчове? Имали сме, обаче не са били толкова важни. Той ме е бил, аз съм го бил, сега пак ще играем. Ти си го бил? В матчове, т.е. побеждал вече. Той ме е побеждал. Сега се надявам. Кой ще е съдия на матча, защо ми искаш да е безпристрастно? Няма значение кой ще е съдия, надявам се само не си не да е безпристрастно. Добре, примерно слагаме някой, дето те мрази. Ще имаш ли нещо против да съдейства той? Нека, на мен аз нямам претенции да ще сгъла или дали ще спечеля, важното е да се хареса на юзерите. Добре, ако съм аз ще дам уина на Лайлк, ще се разсърдиш ли? Не. Ако му дам от първия пост? Не, това ще намали адски много рейтинга на ППВ-то. Те иначе ще го гледат милиони зрители по цял свят. Естествено. Подозирах. Значи, купени ли са билетите или има още на касите на НДК? Значи, който иска да си купи билет за най-големия турнир в ТНЛГ, да заповяда на касите на НДК. Билетите са още в продажба, не са продадени. 3 лея един билет. Заповядайте. Не, шегата на страна. Ще е доста глупово, ако някой печели първи пост, втори пост. Аз се надявам на 2-3 страници класика, като миналия ми матч. Аз предлагам да го направите 6 страници, тогава никой няма ви го чете. Ще се запомни с дължина. Който и да победи в този матч си заслужава, аз съм сигурен. Надявам се съдята да спадне някой безпристрастен, как ти казваш, и да се получи хубав матч. Гледаш ли още кетч? Не. Защо? Аз изгледах последната WrestleMania, разочарован станах. От какво се разочарова? От това, че вече, как да кажа, всичко продукцията на WWE се прави за по-малките зрители, то това много години вече са. То това, те са най-многобройните им фенове, нормално е да се прави по техните интереси, да се водят сценаристите. Така, обаче това някой като мен, те, Лайлки, може би целият форум го дразнят. Защо на мен много ми хареса, аз бях за Джон Сина. Джон Сина, the best. Сигурен съм, че не е така. Сигурен съм, че не е така. Глупости говориш. Добре. После след WrestleMania не си го гледал, така ли? Не ме интересува нищо повече, аз се заклех, че... Поне един матч не оправдали интересите ти? Не. Значи всичко беше помия според тебе. Да.
Аз не съм гледал пълните мачове, в смисъл целите мачове. Скипна ги. Скипна ги, както се казва, за да може би победата на Горвара ти пък ме разочарова. Само CM Punk. Добре, айде сега да не влизаме в различни спорове. Добре, щом не гледаш кетч, от какво се интересуваш? Футбол гледаш ли? Естествено, ние преди сме си говорили за футбол. Добре, обаче преди гледаш и кетч, пък сега не гледаш вече. Не, аз кетч не гледам редовно от много време. Какво мислиш за футбола? По-як ли от кетч? В смисъл такъв преди в началото смяташе, че кетч е по-добър спорт от футбола, ако може така да го наречем. Това са две различни неща, едното е забавление. Обаче, двете са забавления за зрителя. А кое предпочиташ повече? Футбола, нали? Ама не може да сравняваме две напълно различни неща. Добре, съгласен съм с това с тебе. Добре. Днес предстои матч на Манчестър Юнайтед срещу... не, той мина вчера, нали? Не. Или днес ли е срещу Сток Сити? Не. Добре, и ако победите, увеличавате отново шансовете си да спечелите 20-та си титла. Какво мислиш? Аз мисля, че ще успеем да победим Сток Сити. Дали ще е трудно или лесно, не се знае. Мисля, че е твърде късно за Сити да направят нещо, да защитат титлата си. Все някъде ще сбъркат и те, може и ние да сбъркаме много пъти, но... В едно интервю сър Алекс Фъргюсън беше казал, че сами си усложнявате живота. Какво има предвид, че си усложнявате живота? Аз мисля, че след загубата от Реал Мадрид, когато беше незаслужена, тъй като... Не, това беше след загубата от Манчестър Сити. Не, няма значение, аз ставам мисля, че след загубата от Реал Мадрид всичко се срути в състава. Ама ние бяхме спорили с теб и ти каза, че Манчестър Юнайтед ще дадат всичко от себе си. Няма значение, че се докосва до 20 титла. Това просто е градско дерби. Няма нищо общо с класирането за феновете. Казах да, но някой от Пел на Уейн Руни тогава мисля, че не игра. Как Робин Ван Перси и Уейн Руни бяха в титулярния състав? Игра, значи... Те играха, Уейн Руни го смениха в 70-та минута някъде, а Робин Ван Перси остана до края. Да. Какво мога да кажа, не знам. Според мен всичко загубата от Реал Мадрид, после от Челси... Да, от Челси загубихте за FA Cup. Днес пък на Челси им предстои среща с гражданите, т.е. Манчестър Сити. Какво мислиш? Дай някаква прогноза. Не симпатизирам на никой от двата отбора, но мисля, че Сити ще си тръгне с победа с 2-1. Не съм сигурен. Надявам се, както знаеш, аз съм фен на Сити. Надявам се това да стане. Добре. Друго да те питам. Имаше много спорни решения. Това вече е минала тема на Джунейд Чакър срещу Реал Мадрид, когато отпаднахте от Шампионската лига. Кажи нещо бързо по този въпрос. Аз всичко съм казал, ядосах се много за тези решения, за червения картон, който нямаше. Добре, сега ти казваш, че нямаш. Обаче пък някои фенове на Реал Мадрид или пък други критици казват, че когато влезнеш с бутоните напред, дори без да си видял, че играчът е... Ама не, той игра ние игра за топ. В смисъл, той игра с нея и след това... Аз мисля, че... Момче, той щеше му изкара далака с бутоните. Не. Играл за топката. Той игра за топката и игра с нея. Да, обаче застраши живота на противникови играч. Да, но... Да. Няма значение. Добре. Знам, че си фен на Робин Ван Перси. Да. Той е така да се нарече на сухо. Тук 7 мача, нито един гол. Срещу гражданите не се разписа, въпреки че беше пуснат сред титулярния състав. Днес предстои матч с Сток Сити. Смяташ ли, че Ван Перси ще успее да щупи как да кажа, ще успее да вкара гол? Аз мисля, че ще вкара гол, да. Смяташ, че ще вкара? Ако е в
ако въобще играе, не знам, може да е... В началото той тръгна много добре. Вкарваше голове, асистенции имаше. Но сезона вкарва само голове. Това няма спор. А голмайстор на Премиер Лиг за сега е Луис Суарес. Какво ще кажеш? Ами... като стилна игра... Мисля, че има 3 гола повече от Робин Ван Перси. Въобще не ми харесва Луис Суарес. С тези симулации изобщо. Какви доста симулации? умрат. Ами, които прави по време на мачовете. Добре, хайде да прекратиме с футбола, защото това вече е изтъркана тема. На някои от юзерите може да не им е интересно. Преминаваме на друга тема. Някакви игри играеш ли? Игри и... PES, FIFA и... по време на време Warcraft 3. Warcraft 3? Да. Добре, коя от тези 3 игри ти е най-интересна? Ами... не знам. PES. PES? Да. Добре. Футболна игра. Да, ти що ме, футболно ти харесва? Естествено. Добре. Нямам любима игра в момента, така че нищо. Не мога да си избера. Какъв стил игри обичаш? Ами стратегии, да, стратегии. Това ми е любимия. PES не е стратегия. Ами да, не е стратегия, ама свързано е с футбол и това ми харесва, може би. Добре. Спортни стратегия. Такъв. Добре, да те питам нещо. Сега с Whatever започнахме вражда. Крис Джерико, Брок Лестър. Смяташ ли, че ще се получи нещо интересно? Ако и двамата сме редовни. Ами да. Вие и двамата сте горе-долу едно ниво играчи. Ако Whatever, разбира се, играе нова ниво, което преди беше в ТНЛГ, ще се получи много интересно. Сега малко така няма да се получи. Тъй като Брок Лестър като маса е по... Да, това беше замисъла и точно за това дойде този хил търн на Крис Джерико и фейс търна на Брок Леснер, за да се балансират до някаква степен нещата. Точно. Добре. Надявам, че се получи нещо много интересно и... Някаква прогноза за предстоящия матч на Пейн? Между вас двамата? Да. Ами аз, ако кажа сега, всички ще кажат, че е нагласен матч и такива работи, затова аз няма да съм съдя на матча. Добре, дай прогноза, пък няма да съдействаш на матча. Прогноза трудно е да се даде, тъй като ти не си запазил... Нито едно запазване си направил титлата. С Самуа Джо май имах. Нали, Литка играеше с Самуа Джо, ама тогава не знам за титлата ли беше или за претендент за титлата. Но ТНЛГ нищо не е нагласено, така че може да се случи... Да, дами и господа, зрители, юзери на ТНЛГ. В ТНЛГ нищо не е нагласено, отца ви казваме, победата отива в мене. Не, сериозно, нищо не е нагласено. Тоест, за билдъпа на една връжда, разбира се нагласят някои неща, да се получи интересно. Но в главните мачове вече не. Не е така. Не стоят така нещата. Допреди не беше така. Не беше, но сега е така. Аз... Про мен най-глупото нещо е се... Добре, ако разберех, че някой от играчите, не говорим само за моя матч с Whatever, се наговаря с някой съдия да му даде победата, какво ще направиш? Това няма как да стане просто. Откъде знаеш? Сега мога да пиша примерно на Лайок или на Девид, дай ми уинер на мене срещу Whatever. Първо, той ще ти прати хронология, за да разбереш, защото иначе няма откъде да разбереш. И какво ще направиш? Може би ще маха правата, не знам. Ама какви права, бе? Те нямат права. Ами тогава нямат... Значи, един юзер може да рефа, когато админ му е казал така. Добре, аз примерно от сега ти казвам, може ли да рефвам на матча ти с Лайок? Да видим. Няма матч. Добре, рефвай. Ето, ще рефвам, пък не съм админ. Как става? Това ето аз ти казвам, когато един админ каже на юзер да рефва, тогава става.
Не, и сега Лайо може да те пита, може ли аз да рефам на whatever Rage? Аз ще му кажа не. Що? Защото може би... Нямаш му доверие? Обикновено това може би и това, обикновено това става, когато някой от админите отсъстват. И екипа не достига да се рефа на мачове и такива работи. Понякога аз съм оставал сам и се налага... Юзерите много се дразнят от това, когато някой е написал поста и чакат по 20-30 минути и по повече да се рефне. И оттам им умира цялата муза за игра, всичко, което са мислили да направят, изнервят се, става им гадно, че закъсняват с рефванията от страна на екипа. Какво мислиш? Не са ли до някаква степен прави юзерите? Прави са, но после пък казват, че постовете не се четат и такива работи. Разбира се, аз не казвам, че сега някой от екипа чете постове. Те просто Добре, ние за какво ги пишем тогава тия постове, като те не се четат? Какъв е смисъла на ифеда? Значи... Забавление. Някои го правят и по принуда. Обещали са нещо на някой от админите и те им казват задължен си да го направиш. Не, това не е никога било така. Ами, как да не е било така? Аз лично съм го правил. Някой ми е обещал нещо, после се отказва и аз му казвам задължен си, ти си ми обещал. Това си бил ти, не аз или някой от сегашния екип. Аз не мога... Не знам просто, никога не се е случило, не съм карал някой по задължение. Казал съм му, искаш да играеш или не, той ми казва, ако че има някаква причина, че не може да играе, аз му казвам, окей, това е. Добре. Добре. Спираме се с тази тема. Мисля, че е добре се получи интервюто вече 20 няколко 30 минути. Да си поговорим малко за телевизия. Следиш ли някои предавания, филми? Не, в момента не. Не. Точно сериали следя няколко български там. Кои? Отбран интерес чаквам това под прикритие. Да. Не, може би тази е това Столичанов повече и... Революция Z. Революция Z, да. Ама го следи отскоро, така че не мога да си кажа, че съм такъв фен. Добре. Нещо друго имаш ли да казваш на уважаемите зрители? Значи на уважаемите зрители мога да кажа да са активни. Чакай, сега те гледат на живо, искам да се изразиш много добре. Сега цял свят следи твоята реч. Повече зрители те гледат, отколкото Барак Обама на изборите, момче. Искам от всички юзери в форума да са активни, ако имат желание, разбира се, както ти казваш, че някои админи са казвали на потребителите, че са задължени да играят. Ако искат да играят, ако не, просто да напуснат сега, тъй като... Ако не, Георг ще ви напсува. Плановете се създават. И когато видиш, че някой напуска в последния момент, става много гадно. И това е. Това ли? Това е. Добре, аз смятам да приключваме интервюто, защото много ми се сере. Базикам се. Да, не е базик. Не се е базик. Добре. Не, базикам се. Трябва да играя пес. Добре. Чао, Георг. Това беше Георг, уважаеми юзери на TNLG. Ако някой има желание да го интервюрам, може да пише в официалната тема и в раздела на интервю и тю. И ще се разберем кога да стане интервюто.